Избори за общински съветници и за кметове. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Битката за кметския пост в София се очаква да бъде една от най-оспорваните, но също така е много важно и кои ще са хората, които ще влязат в общинския съвет. Какви са целите и каузите на един от кандидатите за общински съветници, Бойко Димитров от Демократична България? Очакваме да разберем сега. Добро утро! Добро утро! Добро утро! С каква амбиция влизате в тази надпревара? Вие, така да кажа, и до сега бяхте част от общинския съвет. Имате ли нещо недовършено, което искате да довършите в следващия мандат? Първо да започна за амбицията. Моята амбиция наистина да гарантирам, че парите на софиянци се харчат максимално ефективно за това, което е важно за града. За съжаление, останаха много недовършени неща в предишния мандат. Всички сме свидетели как през всеки 4 години се обещават едни и същи неща, както още от 2005 година се обещаваше, че ще има места за всички деца в детски градини, че ще има изградена канализация на София, така че има много неща, които трябва да се довършат в нашия град. Но дайте за парите. Какво трябва да променим за парите? Казвате, че е много важно да насочим фокуса върху бюджета на столицата. Да. На първо място, наистина това, което казах, много е важно да сме сигурни, че парите на гражданите се харчат прозрачно и ефективно. И че няма течове. Защото аз 2 години съм в Общинския съвет и, за съжаление, почти навсякъде, където се преглежда, се установява, че имаме течове на средства, неефективно харчене. Как може да се гарантира това правилно разпределяне? Вие сте бил и експерт в Комисията по финанси към Общинския съвет. Как може да се гарантира ефективното разпределение на средствата, така че да няма тези течове, за които вие говорите? Механизмите са много, но ключовото на първо място е прозрачността. Ние в този мандат, цялата наша група, постоянно се борихме за повече прозрачност в дейност на Общинския съвет. Така че когато контролираме, да не трябва само ние общинските съветници да контролираме, и всеки гражданин да може да види къде отиват парите на общината, да проверява дали наистина се плаща на нормални цени към изпълнителите и да сме сигурни, че наистина не е 10 000 очи гледат това, което прави общината. За какво се влагат повече средства, отколкото е необходимо, и за какво липсват повече средства? За съжаление, за много неща се влагат повече средства, и то не защото се извършва повече дейност, а просто защото са договорени едни ощетяващи общината цени. Да, например, за сметоизвозване на отпадъците в София се плащат двойно повече, отколкото в Пловдив. Разстоянията и в двата града до завода за преработка на отпадъци са едни и същи. Но Букулка не е ли повече в столицата в сравнение с Пловдив? Аз говоря за тон отпадък. То сумарно ние плащаме в пъти повече. Но за един тон отпадък в София плащаме двойно по. Каква е причината за това според вас? Причината е, че са пускани едни много големи обществени поръчки, където много надълго трябва да се обясняват схемите, по които изпълнителите са могли да предложат цени над предложените пределни цени. И така, примерно, ако пределната цена е била 150 лева на тон, имаме изпълнители, които извозват и на 190 лева. Сега вие имате като фокус поставени върху един завод за горене на отпадъци, обаче така и не се е случило това. Защо? Общо взето, тук сам казахте, говорим за неща, които преди 4-5 години са били анонсирани и още не са факт. Първо, нашата група още от началото предупреждава, че то завод за горене на отпадъци в центъра на София не трябва да се случва там и не трябва да се случва по този начин. Първо, за съжаление, изградения завод, който е за преработка на отпадъци, функционира крайно неадекватно. И всъщност се оказа, че ние вместо да си разделяме рециклируемата част, почти целият отпадък продължава да се депонира. Самия завод има, циментовите заводи имаха много големи инвестиции, там може да се изгара при много по-високи температури, без отпадъчни продукти, така че ние ако произвеждаме добро гориво от отпадъци, то има къде да се реализира и в момента. Да, обаче с рециклирането как да се справим? Знаете, че в столицата има на много места кофи за разделно събиране, обаче те и хората не винаги събират разделно и оттам се къса веригата. Да. На първо място аз не съм съгласен, че има достатъчно кофи за разделно събиране. Казвам, че има, не казвам дали са достатъчно. Да, има, казвам, но на много места те са далече от жилищата на хората, тъй като аз съм пример, нали, нашето семейство събира рециклирано, трябва наистина доста надалече да ходим да си ги изхвърляме. Но в крайна сметка начин е с много повече информационни кампании. Не са ли в близост до жилищните блокове, да, тези контейнери, в които трябва да се изхвърлят отпадъците? Не навсякъде са близо, но аз искам да кажа нещо ключово. Не от 24-та, от 25-та година ние трябва най-накрая да въведем такса, базирана на количеството отпадък. Цялата следваща година наша основна задача ще бъде да обясняваме на хората точно това, че трябва да се рециклира, така че смесният отпадък да бъде минимално количество и хората да плащат по-малко за този смесен отпадък. Точно това ще да попитам, дали ще има някакви облекчения за хората, ако събират разделно, за да плащат по-малка сметка, защото знаете, че точно сметките за битовите отпадъци са най-големи в данъците, които плащаме. Да, разбира плащаме. Се, но това ще стане, когато хората знаят, че примерно всеки килограм смесен отпадък, който изхвърлят, им струва 30 или 40 стотинки.
И тогава те ще могат да си направят сметката дали искат да ги плащат тези стотинки или искат да събират разделно, тъй като вече е разделно събрания отпадък, за него не се заплаща. Там си има отговорност на рециклиращите компании. И като си говорим за тази отговорност и от страна на хората, и от страна на общината по отношение и на рециклирането и на събирането на отпадъци, какво ще направите и какви са амбициите в посоката облагородяването на кварталите в София? Така, ние започнахме с бюджета. Нашата амбиция точно това е дни, когато запушим течовете, да има достатъчно средства, които да могат да се насочат към важните неща, като едно от тях, което и хората в нашите срещи постоянно казват, е да имат една нормална среда около себе си. Така че ние ще насочим парите, първо ще дадем на районните кметове да ги управляват, защото те са най-близко до хората и те разбират как трябва да се управлява и къде наистина са проблемите на всеки квартал. И фокуса няма да бъде върху големите проекти, а ще бъде наистина това в кварталите да имат нормални междуполкови пространства, да се изградят много повече детски и спортни площадки, защото се оказва, че за хората е много важно да имат и открити фитнес площадки, които да, има някакви изградени, но не са достатъчни. Наистина това е фокус, който ние ще го имаме следващите 4 години. И тук идва пак въпроса за прозрачността. Как ще става ясно кой кмет е заслужил да получи пари и кой не, да не се получи така, че този кмет е от нашата квота, така че за него пари, а другия от другата за него няма. Всъщност ще изчезне този принцип, кой е заслужил. Ще има много ясни критерии на база на жители, на база на данъци, които те плащат. Така че още в началото на годината, когато ние изготвим бюджета, да се знае този район ще разполага примерно с 1 милион. Този район е по-голям, плаща повече данъци, ще има 2 милиона. Имате ли някакъв план, така ако вървим по тези 4 години, които предстоят, кое е първо, кое трябва да се направи, кое е второ, кое е трето, за да не се работи на парче, да има свършваме едното, преминаваме към другото? Да, имаме много ясно изградена програма. Ние още от началото на тази година огромен екип от над 200 експерти се събрахме да подготвяме детална програма във всеки сектор. Аз мога конкретно за бюджета да дам пример, тъй като сега вече е края на годината, ние много бързо трябва да приемаме бюджета за новата година. Ние ще увеличим, има програма София избира, така че ние ще увеличим нейния бюджет, ще го разпределим и по райони, а не само централно. Ще променим начина, по който се избират проекти, така че да е прозрачно, но и наистина да са смислени проекти. Това ни е първата стъпка. По отношение на чистотата, ние имаме там много сериозно, трябва да завишим броя на измиване на улиците, защото всички сме свидетели колко е прашен нашия град, особено след края на зимата, така че това ни е друга стъпка. И след това цялата следваща година започваме действие по това, което обяснявахме за децентрализация. Просто това няма как се случи сега за един месец. Така че това не е стъпка, която правим за следващата година. Колко е важна тази децентрализация да се случи и какъв ще бъде ефектът от нея? За нас това е изключително важна тема. Ние сме повдигали много пъти през годината, защото наистина колкото по-близо до хората се вземат решенията, там се знае наистина какви са реалните нужди. Не някъде горе в кабинетите в голяма община ние да решаваме, а близо до хората с обсъждания с тях. И много важно, ние ще се опитаме максимално да въвлечем самите граждани в този процес. Нали, не само при обсъждането, но след това и в изпълнението, така че те да се чувстват като част от нещата, които са създадени, за да могат да ги пазят след това. Видях, че имате като приоритет и пътната безопасност. Още и през 2020 година, мисля, че сте говорили за това да използваме камерите, да може да има повече легнали полицаи, например. Защо от 2020 сега и 2023 това не се случва? Вашето обяснение, вие бяхте и в Общинския съвет две години. Нашето обяснение е първо, че това трябва да се пита управляващите, които имаха и мнозинство в Общинския съвет. Ако сега се повтори ситуацията след тези избори? Ние сме последователни, ние винаги сме настояли за много повече мерки. След едни от нещастните инциденти се прие нещо като програма за пътна безопасност. Но аз искам да кажа, че само вече минаха повече от 6 месеца от приемането и нямаше нито един отчет какво реално е изпълнено. Ние настояхме да се обследват десетки и стотици кръстовища в София, кои са опасните. По тази програма се бяха приели само 3 кръстовища и дори за тях няма направена анализа. От новия мандат за какво ще настоявате в тази посока, за промените, които да бъдат направени? Ние ще настояваме наистина за това, което сме продължили. Тоест това, как ето примерно се обследват не 3 кръстовища, се обследват стотици кръстовища, така че да знаем къде са опасни. Има ли ресурса обаче да се обследват всички тези кръстовища, които казвате? Има възможност. Нали? Затова се вложиха десетки милиони за камери по светофарите. Тези камери трябва да се използват. Тъй като когато те се сложиха, имаше обещание, че те могат да анализират трафика, да следят скорости, да следят кой пресича на червено. Така че тези данни трябва да ги има. И ако ги няма, някой друг трябва да отговаря, защо всъщност камерите за десетки милиони не могат да съберат тази информация. Разбрахме и тук идва точно въпроса с правилното разпределение на средствата. Ваш основен приоритет. Благодаря ви и, както се казва, успех в неделя. Благодаря много. Благодарим ви. А ние продължаваме само след минути. Ще си говорим за това, което се случва на политическата сцена у нас и отново за местните избори. Останете с нас.
Избори за общински съветници и за кметове. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.